В Разград обсъдиха проблема с липсата на подготвени кадри и специалисти за нуждите на бизнеса в областта. Това стана на среща между областния управител Гюнай Хюсмен, ръководството на Русенския университет Ангел Кънчев и представители на бизнеса. От висшето училище представиха възможностите за подготовка на кадри за предприятията в региона. Макар и от един от най-големите областни центрове, Разград се гордее с факта, че има филиал на университет в него. Смятам обаче, че на това може да се надгражда, да се увеличат и студентите, и специалностите, които се изучават в него. А също така и младите хора, които се обучават в филиала, да правят кариера в Лудогорието, да имат повече възможности за реализация тук. В Разград към момента са около 300, така ли? Около 300 студенти, като за съжаление приемат ни, първо кандидатите са по-малко, но второ ограничиха приема с един коефициент. Колко беше, Станка? 0,8, т.е. сравнение с миналата година, тази ни дадоха коефициент 0,8, редукция с 20% по-малък брой студенти и позволиха да приемаме държавна поръчка. Ние трябва да разглеждаме тази дейност и филиала ни в Разград като една възможност младите хора да останат тук на тези територии. Тоест, запазвайки ги тук и приемайки в специалностите, които има, те са уникални. Само тук се поддържат тези професионални направления. Ние на други места не обучаваме по тези три специалности. Те са си професионални направления. Но, както господин Хюсмен каза, какво друго можем да обучаваме тук? Може би вие ще подскажете. И трябва да търсим едно много добро съчетание на специалностите в Русе, да не ги дублираме максимално, да създадем нещо друго, което пък е полезно на региона. От страна на бизнеса беше изтъкнат големия проблем с инженерните кадри в редица разградски предприятия. Много ми е любопитно да разбера по какъв начин се работи с популяризирането на инженерните специалности, с тези ученици, които така или иначе отиват в механотехникума, а пък след това се обръщат на 180 градуса и хукват да завършват всякакви администрации, социологии, психологии и не знам още какви други логии. Всички техникуми всъщност посещаваме, обясняваме, но може би и от ваша страна, страна на работодателите, когато има активност, когато се представя Русенския университет или това, че имате кадри на Русенския университет, също би ни било полезно да се чува и от друга страна, защото ние сме заинтересованата страна. В края на дискусията представителите на Русенския университет и бизнеса поеха ангажимент да задълбочат контактите помежду си.